Заедно мислим в тези недели за морските мисии на Исус Христос. Предната неделя, когато разсъждавахме за мисията на Исус, то беше край брега на Галилейското езеро, или както често го срещаме в Евангелията, го наричат море, поради големите размери. Следващата ни среща с Исус е вече в една лодка, която, ако я сложим тук, ще заеме целия анвон. Толкова казват, че са били големи лодките по това време. Така че в тази лодка е Исус, който пътува с учениците си в една привечер или вечер по-късничко, не знаем точно кога е било времето, в това Галилейско езеро. Миналия път, когато говорихме на тази тема, казахме, че това езеро се намира на 209 метра под морското равнище. И понеже е надолу ниско, то е заобиколено от планини. Планини, които го обикалят от всяка една страна, и там, по тези склоновете на тези планини, често пъти се спускат въздушни маси, които предизвикват бурни ветрове. А ветровете какво създават? Създават големи вълни в езерото. Като говорим за големи вълни, ние можем да си представим единствено вълните в Черно море. Виждали сме ги през зимата, големи, такива, които бушуват и се блъскат в вълнолома. Но в езеро не можем да си представим такива големи вълни. Искам само едно нещо да поясня, защото ми беше зададен въпрос миналата неделя, миналия път. Галилейското езеро е различен воден басейн от Мъртво море. Мъртво море е по-на юг долу, докато Галилейското езеро е нагоре и то поема водите на река Йордан, там се събират и след това продължава реката да се изтича надолу към Мъртво море. Искам да разгледаме с Божията помощ няколко неща, свързани с тази голяма буря, която се разрази в Галилейското езеро. Искам да помислим за реалностите на бурята, за действията на бурята и за резултатите от бурята. Исус и учениците му са в лодката. Масивна лодка, спокойно побираща 10-12 човека. Не ни е казано колко са били в лодката онази вечер. Късно те пътуват през езерото, за да достигнат до другата страна. Тръгнали са вечерта и сега, поради противния вятър, учениците гребат, за да стигнат по-навреме. Изневиделица обаче, вятърът се засилва и вълните стават по-високи от лодката. Учениците са опитни рибари и те се захващат за работа. Едните гребат, другите изхвърлят водата от лодката, която постепенно започва да се пълни с вода. Те се разпределят работата добре и с викове се насърчават. Но в един момент битката с водата и вятъра излизат извън контрол. Опитните рибари достигат заедно до краен извод. Това е краят. И нека да чуем този текст, който се намира в Марк, 4 глава, Евангелието от Марк, 4 глава, от 35 до 41 стихове, или до края на главата. И в същия ден, когато се свечери, Исус им каза: да минем на отвъдната страна. И като разпуснаха народа, взеха го със себе си в ладията или в лодката, тъй както бе, и имаше и други лодки с него. И вдигна се голяма буря и вълните връхлетяха върху лодката, така че тя вече се пълнеше с вода. А той беше в задната част заспал на възглавница. И те го събуждат и му казват: Учителю! Учителю! Исусе, всички ще загинем. Вълните ни потапят, ще се удавим. Спаси ни, Исусе!
Ще бъдем спасени! Защо сте тъй страхливи? Още ли нямате вяра? И голям страх ги обзе, и те си казаха един на друг. Кой е този, че и вятърът, и езерото му се покоряват? Амин. Господи, ние те молим ти да ни помогнеш да разберем тази история в този недел на сутрин. Дай ни мъдрост, дай ни твоето водителство, дай ни духовни очи, с които да видим твоят образ, духовни очи, с които да чуем твоя глас и духовни сърца, които да приложат това, което чуваме. Исус беше в тази лодка, която сега се блъскаше от вълните и се пълнеше постепенно с вода. Сякаш преуморен от напрежението на деня, той спеше в задната част на лодката. Не го смущаваха нито виковете на рибарите, нито бурята, вятъра, който бушуваше, нито тътена на вълните, които се блъскаха в лодката. Тук можем да спрем за малко и да си поговорим за детайлите на тази буря. Първото, което можем да кажем, че бурята беше неочаквана. Бурите в Галилейското езеро се развихрят обикновено през деня. Но сега беше вече привечер и даже може би се стъмняваше. Нощта е наистина не време, в което нямаше бури. Но тази буря изневиделица се появи. През деня ние казахме, че въздушните маси често се свличат надолу по склоновете и създават ветрове. Но през нощта да излезе буря е доста изненадващо. Вълните в това езеро казват, че може да достигнат до 6 метра. Нашата зала е 7 метра височина. Вълните могат да се издигнат до 6 метра височина в Галилейското езеро. Четейки това, ние сякаш придобиваме чувството, че тази буря е била специално за тази лодка и специално за тези хора. Не ви ли се струва, че е така? Ще помислим и върху това по-нататък. Второто, което можем да открием, е, че бурята беше неутихваща. Учениците явно не успяват да се справят с водата, която постоянно и постоянно пълни лодката. Марк ни го казва, вълните се нахвърлиха върху лодката и тя вече се пълнеше с вода. Лука пък употребява израза, те бяха в опасност. Това езеро е доста дълбоко, между другото. Дълбочината му е 50 метра. Но и 5 метра да е дълбочината, ако не виждаш бряг наблизо, това си е опасна буря. В лодката бяха големи, зрели и опитни мъже. Те, щом са се почувствали в опасност, значи наистина бурята е била опасна. Клатеща се, нестабилна, лодката е пълна с вода и може да потъне много бързо. И те, оглеждайки се в ситуацията, в един момент достигат до извода. Загиваме! Загиваме! Една силна, голяма, неочаквана буря, неутихваща, ги довежда до този извод. Загиваме! Тази буря още беше необикновена. Тя изникна от нищото. Внезапни бури можеха да се появят в езерото, но тази не подсказваше, че ще се появи с нищо. Тя сякаш беше пратена там нарочно. И ние веднага си задаваме въпроса, кой ли искаше да постави учениците и Исус в такава ситуация? Защо ли отбелязваме тези детайли? Мили брати и сестри, трудно ли е да достигнем до извода, че нашия живот е едно пътуване през морето на живота? И е напълно възможно в нашия живот да изникнат бури, ненадейни, неочаквани, трудно укротими, желаещи да ни смачкат. Те идват в живота ни, жестоки и плашещи. Кои са тези бури? Само няколко ще ви спомена и може би във вашите умове вие ще си спомните за такива моменти, през които вие самите сте минавали. Какво ще кажете за бурята на страданието? Вчера бях добре, а днес
на 180 градуса. Нещата се обърнаха и аз се чувствам абсолютно зле. Всичко се обърка. Вчера бях весел и пеех, а днес страдам и страданието ми е повече, отколкото мога да понеса. Вчера си стоях спокойно у дома, а днес ето трябва да бъда в болница. Вчера бях спокоен, днеска съм сериозно разтревожен. Страданието не пита, когато идва. О, да! Той идва като една буря в живота на хората. А какво ще кажете за бурята на страха? Тя също идва светкавечно. Понякога без особени причини дори. Страх от миналото, страх от настоящето или страх от утрешния ден, от бъдещето. Страх от хора, страх от институции и страх от духовния свят. Страхове най-различни и те постоянно идват в живота на вярващи или на невярващи. А какво ще кажем за бурята на греха? Той може да идва като приятен бриз в началото, но след това се разразява като буря. Бурята на порока, на зависимостта, на безсилието. О, скъпи брати и сестри и приятели, греха може да разкъса живота ти като парче плат и да те остави усъкатен и наранен завинаги. Най-страшните последствия на греха са окалената и завинаги осъдена безсмъртна човешка душа. Бури, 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 които идват една след друга в живота на хората. Можеш ли да ги спреш? Можеш ли да ги избегнеш? Можеш ли да им се противиш? Кой ги праща тези бури? Истината е, че понякога ние предизвикваме бурите. Глупостта е присъща на хората. Както за немарливия спрямо Бог и вярата човек, така и за силно вярващия и посветен на Бога човек. Не беше ли така с Йона? Не падна ли той в такава една унищожителна буря? Пророк Осия казва, 8 глава 7 стих, понеже посеяха вятър, затова ще поженат вихрушка. Човек трябва да е внимателен и да не предизвиква сам бури в своя живот. Но не само ние можем да ги предизвикаме. Друг път има, когато Бог ги допуска. Бог допуска бури в твоя и в моя живот. Защо ще го прави? Бог има цел в живота на хората. От една страна иска да ни дисциплинира. От друга, когато ние се залисваме в земното, материалното, може да забравим на къде вървим, на къде сме тръгнали. Може да забравим, че ние вървим към небето и към вечността и да дадем твърде много внимание на земното, на материалното, на временното. И тогава Бог може да допусне буря в нашия живот, за да обърне вниманието ни отново към себе си, да ни обърне вниманието към духовните неща. И това е целта му. Той винаги цели да приближи хората до себе си, защото без Бога ние сме изгубени. Без Бога ние не можем да направим нищо, а и да направим, то няма да е успешно. Преди няколко години валя градушка в град Варна, може би си я спомняте. На другия ден веднага вестниците зададоха въпрос: гневен ли е Бог на варненци? Да, Бог може да допусне бури в нашия живот. Но не е само това. Има и друг път, когато Сатана стои зад бурята. Какво цели той с бурите? Той цели да измами. Той цели да пречупи вярата в тебе, да те откъсне от Бог. Знаете ли, различни хора реагират различно на бури. Едни се приближават чрез нея до Бога, а други се отдалечават. Сатана разчита на това. Уплашения и разколебан човек, вместо да уповава на Бога, да потърси решение другаде. Да отиде и другаде да потърси успокоение и мир за себе си от тази буря.
Сатана обаче трябва да знаем, че е ограничен от всемогъщия Бог. И така, мислейки за реалността на бурята и за нейния духовен смисъл в нашия живот, искам да премина към следващото, и това е действието на бурята. В 35 и 38 стихове на този текст ни се говори за това действие. Учениците изпитаха страх за живота си. Те бяха мокри, уморени и уплашени. Дали можем да им съчувстваме? Никой от нас не е в момента нито мокър, нито уморен, нито уплашен. А тези бяха такива. Всеки път, когато лодката се вдигаше на върха на вълната и след това се засилваше, за да се забие с грохот във водата, те си мислеха, това дали не е краят. И, мили брати и сестри, ние виждаме как бурята действаше върху умът им. Бурята е едно реално събитие. Независимо каква форма има тя, тя е едно реално събитие в твоя и в моя живот. И това реално събитие има ефект върху нашето тяло и върху нашето съзнание. Ние изпитваме болка, страх, страдание и това ни кара да мислим, че случващото се може да има фатални последици. Много е важно страданието да не блокира твоят и моят умове. Когато аз съм преживявал болки и страдания в своя живот, трябва да си призная, че умът ми е отказвал да поддържа връзка с Бога. Желанието ти да спре страданието, да спре физическото страдание, често пъти става по-силно от желанието да продължава връзката ни с Бога. Затова ние трябва да възпитаме нашият ум. И независимо колко е трудна и колко е болезнена и колко е свирепа бурята, която се развива около нас или в нас, ние да държим умът си отправен към Бога непрекъснато. И по-нататък ще разберем защо. Бурята действа освен върху ума, тя действа и върху сърцата ни. Римляни 10 глава 10 стих казва: защото със сърце вярва човек и се оправдава. Със сърце вярва. И когато е засегнато сърцето ти, тогава е засегната вярата ти. Затова учениците отидоха при Исус и събуждайки му казаха, 38 стих: Учителю, нима не те е грижа, че загиваме. Как може да кажат това нещо учениците, си казваме ние, но защото не сме на тяхно място, може би в момента. Защо се чудим? Не сме ли чували това много пъти? Хора, които са увлечени в буря, които са потопени в буря в живота си, често питат именно този въпрос. Бог, ако ме обича, защо допуска това в живота ми? Бог, грижа ли го е за мене? Защо се чудим на учениците? Ние не сме ли задавали подобни въпроси във време, когато самите ние сме в бедствие и в буря? Истината е, мили брати и сестри, скъпи приятели, че Бог се грижи повече, отколкото ние си мислим и отколкото допускаме. Евреи 4 глава 15 стих казва: защото нямаме такъв първосвещеник, който да не може да състрадава с нас в нашите немощи, а имаме един, който е във всичко бил изкушен като нас, но пак без грях. И още Исаия 49 глава, 14 стих надолу казва: но Сион рече, Йова ме оставил и Господ ме е забравил. Може ли, казва Бог, жена да забрави сучещото си дете, та да не се смили за чалото на утробата си? Обаче те, ако и да забравят, аз все пак няма да те забравя. Ето, на дланите съм си те врязал. И аз се питам, имаха ли учениците основание за страх и съмнение? Ако гледаме по-човешки, те имаха. 35 стих казва: да минем на отвъдната страна. Едно кратко изречение, което обаче е едно обещание
от страна на Исус към тях, че те ще минат на отсрещната страна, на отвъдната страна. Той им беше обещал, че ще стигнат до другата страна. Те обаче не помнеха тези думи и не им предаваха смисъла на обещание. За тях тези думи сега звучаха само: ами ако можем, ще минем на отвъдната страна. Но Исус не говореше по този начин. И в момента сериозно се съмняваха тези ученици, че ще могат да достигнат до там, докъдето Исус ги беше повел да вървят. Вярващия трябва да знае, мили мои брати и сестри, че когато Бог обещае нещо, Той не се отмята от обещанието си. Когато Бог обещае нещо, Той държи на обещанието си. Затова ние може да сме сигурни, че когато нещо ни е обещано, то ще се случи, независимо през какво ще преминем по пътя към това обещание. Бог ни е обещал и Той ще ни приведе със сигурност. Римляни 8 глава 28 стих казва: но знаем, че всичко съдейства за добро на тия, които любят Бога, които са призовани според Неговото намерение. Едно чудесно обещание, че когато по пътя ни се случи нещо непредвидено, нещо неочаквано и най-вече нещо нежелано, Бог е в състояние да го обърне за наше добро. Може ли злото да съдейства за добро? Си задаваме въпроса. И отговаряме: о, да, може, защото Бог може да го обърне в добро. И още Той ни е обещал в Матея 6 глава 25 стих. Затова ви казвам: не се безпокойте за живота си, какво ще ядете или какво ще пиете, нито за тялото си, какво ще облечете. Не е ли животът повече от храна и тялото от облеклото? Лука 12:32: не бой се, мало стадо, защото Отец ви благоволи да ви даде царството. Ако само можем да се научим да се доверяваме на Неговото Слово и на Неговите обещания, ние ще можем да се изправяме смело пред всяка една надигаща се буря в нашия живот. Амин! Смело ще можем да се изправим срещу всяка една буря. Много ми харесва един коментар, в който се казва: спящият Исус е образа на нашата спяща вяра в Исус. Мили брати и сестри, когато Исус е с нас в лодката, тогава няма от какво да се боим, а просто трябва да събудим вярата си в Него. И Той има сила, с която да усмири вълните. Той има власт, с която да каже: спри, млъкни, и всичко да утихне. И колкото по-рано ние събудим вярата си в Исус, толкова по-скоро бурята ще бъде успокоена. Последното, което искам да разгледаме, е резултатите от бурята, които ни се дават в 39 до края на текста, стихове. Учениците най-накрая събудиха Исус. Той стана и усмири бурята с една дума. След това се обърна към тях и ги укори за спящата им вяра. А те останаха изненадани от случилото се. Какви може да бъдат резултатите от една буря, си задаваме ние този въпрос. Мили брати и сестри, нека да помислим само: ако в лодката на твоя живот има Исус, тогава резултатите могат да бъдат само в твоя полза. Ако в лодката на твоя живот си сложил да има и Исус там, тогава можеш да бъдеш сигурен, че бурите ще имат добри резултати, ще дават добри резултати. Ти ще бъдеш коригиран. Ако имаш нужда от корекция в живота си, Бог чрез бурите ще те коригира. Бог ще те направи по-зрял по този начин. Бог ще ти прати буря, в която Той да те промени. Той да ти покаже какво трябва да направиш.
Нека да не забравяме, че хубавите и полезни неща в живота най-често идват след страдание и болка. Както когато се ражда едно дете, когато се ражда нов живот, майката преминава през тежки страдания и болки, но в края на краищата тя е радостна и щастлива за това, че е дала нов живот. Има една поема, която казва нещо от този род. Вървях една миля с радостта и тя не спря да бъбри и говори. Но когато ме напусна, аз дори една едничка мъдрост не добих. Вървях тогава миля със скръпта. Тя думичка не каза, но мълча. Когато тя реши да ме напусне, разбрах, че нейното мълчание е пълно с най-дълбокото познание. Да пътуваш с Исус означава, че виждаш ли, че се задава буря? Той ще работи в тебе и може би имаш нужда от корекция, която той ще извърши в твоя живот. Затова внимавай! Внимавай не със страх на бурята, а внимавай на това, което Бог иска да извърши, да коригира в тебе, да управи, за да можеш да бъдеш още по-точно на пътя за вечността, пътя на спасението. Когато Исус е в лодката на твоя живот, о, тогава, когато виждаш, че се задава буря, знай, че Той те води към съвършенство. Днес Той ще ти укроти бурята, а след това ще те научи сам да укротяваш в Неговото име бурите в своя живот. Каквото и да поискате в Мое име, ще ви бъде, казва Той. Бог използва бурите в нашия живот, за да ни направи да приличаме повече на Исус. Повече на Исус Христос да приличаме. И това е усъвършенстването ни. Това е Бог да ни освещава и да ни изгражда и да ни издига и да ни приготвя за живота, който ще живеем с Него. Когато Исус е в лодката на твоя живот, тогава Бог може да използва бурите, за да те инструктира. Ние всички имаме нужда от мъдрост. Ние имаме нужда от инструктаж, как да го разбираме по-добре. И затова Той използва бурите, за да ни показва пътят на истината и да ни показва как да вървим в този път на истината. Но има и една друга възможност. Когато Исус не е в лодката на твоя живот, от тогава, ако ти не си го поканял, ако ти караш през морето на живота по свой си курс и не мислиш, че Исус ти е нужен, тогава бурята ще дойде пак. Но тя ще си остане просто буря. Ако Той е с теб, тогава дори вярата ти в Него да е заспала, тогава тази буря ще има полза за теб. Ако ти продължиш без Христос, тази буря няма да е нищо повече за тебе от едно разрушително премеждие, което ще остави множество тежки и дълбоки рани, които да ти напомнят и да поддържат страхът ти от наближаващата следваща буря. Марко ни казва в 36 стих, че онази вечер е имало и много други лодки там. Пътуващите с тях са изживяли същите страхове и същите опасения. Не ни се казва дали някоя от тези лодки е потънала. Пътуващите само в една обаче видяха и се научиха, че в една унищожителна буря Исус е всичко, от което се нуждаеш. Те се научиха, че вятъра и вълните са подчинени само на Исус. Те се научиха, че Исус има и сила и власт
да подчини и смъмри и смири демона на водата. Завършвам с въпроса: Исус пътува ли с теб в лодката на твоя живот? Ако да, тогава не му давай да заспива. Събуждай своята вяра в Него постоянно. Дръж я бодра, дръж я свежа, за да бъдеш подготвен за бурите. Но ако не, тогава защо чакаш да преминаваш буря след буря без Него? Още днес искам да те призова да извикаш към Бога и да поискаш прошка и спасение, защото в Исус има само прошка и спасение за нас. Ти можеш сега да му кажеш: Мили Боже, аз вярвам, че ти в своята любов си дал Исус, за да ни се откриеш и да ни спасиш. Аз вярвам в Исус, в Неговия живот, в Неговите слова, в Неговите дела, страдания, смърт и възкресение. Мили Боже, отричам се от греха в своя живот и те моля да ми простиш всички грехове, които съм извършил. Моля те да ме очистиш и да ме умиеш. Аз не заслужавам тази милост, но моля те за това в името на Исус Христос. Още тази сутрин ти можеш да кажеш: Исусе Христе, влез в лодката на моя живот и никога не ме оставяй. Никога не ме оставяй сам в бурите. Управлявай животът ми. Аз вярвам в Твоята божественост. Аз вярвам в Твоята сила. Аз вярвам, че Ти можеш да усмириш всяка буря на моя живот. Обещавам да Те следвам през всичките дни на живота си. Да страня от греха. Моля Те, помогни ми. Амин. Нека Бог да ни помогне днес да проверим себе си. Нека Бог да ни помогне днес да видим къде сме. Къде е Исус в твоят живот? Дали е близо до тебе всеки ден? Или си го оставил някъде? Резерва? Оставил си го някъде за всеки случай и пътуваш сам през житейското море? Без Него в бурите ти и аз сме изгубени. Затова нека да потърсим Неговото водителство, нека да потърсим Неговото присъствие и тогава ще чуваме често: Млъкни, утихни, и ще виждаме как бурите утихват около нас и ние можем спокойно да продължим живота си напред. И то знаейки, уверени, че вървим по пътя към небето. Вървим в пътя на спасението. Дано Бог да ни помогне да разберем тази истина. И ако някой не е разбрал, нека още днес да вземе решение. Още днес да покани Исус в своя живот. Още днес! Защото утре може поредната буря да те връхлети. И не знаеш какво ще ти донесе тя. Когато си с Исус, бъди уверен, че каквото и да дойде до тебе, то ще бъде за твое добро, за твое благословение. Но ако си без Исус, аз не мога да ти гарантирам нищо. Никой не може да ти гарантира нищо. Защото без Исус наблизо е Сатана, а той не желая доброто на душата. Той иска максимално бързо да я отнеме. Иска да я вземе, да приключи живота ти, за да може да има власт над душата ти. Но аз искам да завърша с добрите новини. Исус е решението на всичко в нашия живот. Когато го имаме Него, Сатана е надалеко. Когато го имаме Него в живота си, тогава бурите са разрешен въпрос. Когато имаме Него, ние вървим в пътя на спасението и няма от какво
да се страхуваме. Бог да ни благослови и да ни помогне винаги, винаги в живота си да го търсим. И още утре, не дей, ако излезе буря в живота ти, не дей да се страхуваш, не дей да се притесняваш, просто си замисли какво иска Бог да направи чрез нея. Какво върши Той? Защото Исус е до тебе, ако си го поканял Той да бъде там. Амин. Изкупено истина чудна, спасен чрез кръвта на Христа, чрез Божията милост безкрайна, съм Негово чадо всегда. Спасен, спасен, спасен чрез кръвта на Христа, изкупен, изкупен, на Бога съм чадо всегда. Спасен и щастлив съм в Исуса, сърцето ми пее хвала, присъствието чудно на Бога, в себе си чувствам сега. Спасен, спасен, спасен чрез кръвта на Христа, изкупен, изкупен, на Бога съм чадо всегда. Обичам аз моя Спасител и хваля го тук всеки ден. Възпявам този чуден приятел, той все и във все е за мен. Спасен, спасен, спасен чрез кръвта на Христа, изкупен, изкупен, на Бога съм чадо всегда. Скъпи брати и сестри, мили приятели, от все сърце ви желая една благословена седмица. Нека Бог да бъде близо до вас. Исус да ви напътства, да ви направлява и да ви пази. Нека светлите му ангели да ви придружават и ако възникне бура от някъде, не се плашете. Бързо погледнете към Него. Събудете вярата си в Него. И Той е там, за да ви помогне. Той е там, за да усмири бурите. Имате правото дори вие сами да застанете в Неговото име, да усмирите бурята, защото Той ни е дал това право. Той е казал, че ние можем да вършим и по-големи неща, от които Той е извършил. Нека да упражняваме вярата си. Нека да бъдем силни християни. Нека да бъдем християни всеки ден, не само в неделя. Бог да ви благослови.